какъв Европейски съюз бихте желали да живеете? Бих искала да живея на първо място в един мирен Европейски съюз, в който не се случват конфликти, гласът на младите хора бива чут и един по-солидарен свят, в който всички държави членки се подкрепят, дори подкрепят и други държави извън съюза. Искам и мечтая да е обграден от образовани млади хора с истинска ценностна система, защото в нас образованието вече по-скоро става задължителен акт. Не толкова колкото самия човек да желае да научи нещо, да бъде образован, да се издигне по-високо. Искам да бъдат вземани адекватни решения за бъдещето на младите хора, защото младите са в основата на всичко. Ако те не бъдат образовани, колелото просто спира да се върти и така вече се губи смисъла на всичко. Бих искала да живея в един Европейски съюз, където образованието е най-голямата висша цел, която всеки преследва. И тя да дава възможност на всеки човек да се реализира. Защото ние живеем в едно време, където имаме толкова много усъвършенствани технологии и ние сме достатъчно, може да се усъвършенстваме до такава степен, че ние да си променим света около нас, да го направим по-добър. Искам образованието да бъде това, което може да ни отвори всяка врата. Можем да минем, да учим в която искаме държава, да учим, но след това да имаме и добро бъдеще, добра работа и добър живот, както за нас, така и за нашите семейства. Да си образован означава да бъдеш свободен, сам да избираш пътят, по който вървиш. И би била много щастлива Европейският съюз да подкрепя младите хора в тяхното развитие спрямо образованието и да живеем в свят, който ни заобикаля мир. В моменташното състояние като цяло на Европейския съюз не е чак толкова лошо. Има неща, които може да се подобрят в него, но като цяло не мисля, че има чак толкова големи проблеми. Но недостатъците са малки, примерно някои останали държави, които не са влезнали в Европейския съюз, чакат изключително много време. И може да се направи, може да се направи нещо в случая, че те да бъдат одобрени и да влезат в Европейския съюз. За мен Европейския съюз, в който искам да живея, се основава главно на философии, на философските възгледи на Имануил Кант. Това е един философ, който се изучава в нашето училище, защото неговата идея, както сме учили, е за създаването на така наречения вечен мир, правовата държава, която е обединение от конституционни републики, чиято основна цел е човекът да живее в една спокойна, дори да го кажем само за държавите, в една спокойна държава, в която свободно може да изказва мнението си, в която спокойно може да се развива